Приятели, отново сте с Бумен Бъс, шоуто за икономика и финанси на телевизия и радио България ОНЕР. Само след секунди продължаваме да коментираме настоящата ситуация около изборите и перспективите на българската икономика след 12-ти. Лошите и добрите сценарии, един час дискусии в Бумен Бъс. Само след секунди и нашите гости отново ще са тук. Економическите и финансовите залози, политическата стабилност, гражданската култура и какво послание отправят изборните кампании към гласоподавателите. Това са част от акцентите днес и още как ще се отрази всичко това върху образа на страната ни в Европа. От коя идея страна политическите партии винаги плашат своите опоненти с това, което Европейската комисия, европейските институции биха направили, биха реагирали на техните дейности. Но до какво води взаимното каляне и кой печели от политическата нестабилност, предстои да разберем. Черен пиар, компроматна война, създаване и рушене на имидж, очевидно не става дума само за политика, а играта определено загрубява. Сложните тайни на политическия дискурс и техниките за изграждане на обществени образи ще разгледаме в детайли. Всички тези теми дискутираме с политолога доцент Ана Кръстева, преподавател в Нов български университет, Евгений Кънев, съдружник в инвестиционно-финансово-консултантската компания Маконис, Християн Даскалов, експерт от Института за икономически анализи Brain Workshop. Очакваме, разбира се, вашите въпроси на живо в нашата Facebook страница Бумен Бъс. Пишете ни. Сега е момента да отправим поглед към Варна, където можем да разговаряме с госпожа Таня Кисьова от регионалната комисия избирателна. Телевизия Черноморе. Здравейте, госпожо Кисьова. Здравейте, колеги. Как преминава изборният ден в този прекрасен слънчев български град Варна? Здравейте, колеги! Намираме се в районната избирателна комисия, която традиционно се помещава в Двореца на културата и спорта. Залата, в която съм аз, която виждате, ще посрещне и в края на изборния ден, след първите резултати, политическите партии, които тук ще дадат и пресконференции с своето мнение и настроение. Знаете, че тези парламентарни избори са изключително емоционални за Варна, с оглед на факта, че бяхме разтърсени от множество събития последните 6 месеца. Сега, 15 са депутатските места в 42-то Народно събрание от нашия трети избирателен район. Бюлетината ни е дълга 90 см, в нея фигурира 34 партии и коалиции и един независим кандидат. Общо 454 са кандидатите. Към 14 часа активността за областта е 27.32%, а за общината 26.16%. Казвам към 14 часа, защото тогава районната избирателна комисия изнесе официалните данни. Да. Към този час се опитваме да се свържем с нейния председател Християн Богоев, който последният половин час не ни отговаря по телефона. За 18 часа е насрочена. Извинявайте, че се прекъсвам. Има ли вече коментари, сблъсква ли се с коментари относно именно тези лица в листите, т.е. коментар от хората, които очакват изборния вод на варненци? С тяхна интерпретация и прогноза, разбира се, за относно финалните резултати. Да, чуват се много неща в много посоки, но ще се въздържа от коментар заради условията, разписани в изборният кодекс, поне докато трае работното време на секционните избирателни комисии. Мога да коментирам само нарушенията. 3 досъдебни производства за такива се разглеждат от окръжната прокуратура. Това заяви Радослав Лазаров, говорител на прокуратурата. Нарушения, множество нарушения има регистрирани в районната избирателна комисия до обяд. Те се разследват. Ни са както гражданите, така и партиите. Дори има въпроси за цветове на коли, с които са извозвани избиратели. Знаете, за съжаление, един човек почина тази сутрин в една от секционните избирателни комисии в Спарухово. Наистина, изключително тъжен факт.
Подробна, детайлна информация ще имаме за избирателната активност след 18 часа, когато е насрочена и следващата официална пресконференция на районната избирателна комисия. Искам само да добавя, че тук в комисията и в Двореца на културата и спорта е изключително скучно и мога да кажа за повечето колеги, които отразяваме изборите, които сме над 20-30. Изключително сме отекчени, тъй като времето е страхотно, повечето хора са на плажа, температурите са 25-26 градуса, а морската вода е 15-16 градуса. Така, или поне Варна, така казва. Варна е един много активен град. Така, най-общо твоето впечатление, тъй като покрай тези скандали, покрай тази черна пиар кампания, която се случи, много хора смятаха, че в крайна сметка избирателите няма да отидат до урните. Времето е хубаво, казваш, 26 градуса, прекрасно време навън. Общото, какво е твоето впечатление? Активни ли са хората? Гласуват ли? Има ли го тази предстартова треска, така да се каже? Аз отразявам работата на местния парламент, на Общинския съвет, както знаете, работата на местната власт. За последните 6 месеца имаше доста рокади. Моето впечатление е, че хората малко се поизмориха от всичко, което се случи. Много можем да говорим за това, включително и за последните промени, но така пазя се от детайлен коментар и назоваване на имена, именно заради изборният ден. Като цяло, мисля, че хората са малко поизморени от всичко, което се случи. За голямо съжаление. Благодарим, Титания. Кой как гласува днес? Колко от нас в България и в чужбина имат право да гласуват? Всичко най-важно е обобщено в следващото видео. Вижте го. (Звъни) 6 956 890 гласоподаватели са включени в избирателните списъци за предстоящите извънредни парламентарни избори на 12 май. Правото си на глас за първи път ще могат да упражнят 21 155 души, които са навършили или ще навършат пълнолетие. Това показват данните на Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. От избирателните списъци са заличени 14 127 лица, изтърпяващи наказание, лишаване от свобода и поставени под запрещение. 630 е броят на лицата на повече от 100 годишна възраст. За сравнение, в списъците за обявяване за провеждане на референдум те бяха 668. По време на парламентарните избори през 2009 година, 4 144 341 души упражниха правото си на глас, като избирателната активност беше 60,2%. Най-активни в гласуването бяха хората над 59 години. Една пета от гласувалите бяха млади хора до 30 години. От Министерството на регионалното развитие и благоустройството напомнят, че ГРАО осигурява на всички български граждани достъп до избирателните списъци за парламентарни избори на 12 май. Те могат да ги проверят и да се информират за избирателната си секция и място на гласуване през интернет и страницата на ГРАО. С доцент Ана Кръстева и с финансиста Евгений Кънев отново продължаваме дискусията. Кузмане, аз предлагам, мисля, че ти ще се съгласиш с мен, че в този един час, който следва, е хубаво да се вгледаме в конструктивните политики, които, за съжаление, не се коментираха почти, както и ти много добре спомена, в предходните месец-два. Изобщо, по-скоро черния пиар превзе изцяло медийното пространство, но все пак Boom & Bust винаги се съсредоточава върху конструктивните идеи, върху икономиката и, разбира се, търсене на един устойчив растеж, за какъвто изобщо не се споменава от много години в България. Точно така, политическите програми в основата си винаги имат някакви икономически съображения. Гледаха ли хората, въпрос към и двамата ни гости в студиото, политическите програми с техните икономически параметри, или просто настъпи един момент, в който хората се измориха от сегашните власти имащи и решиха да дадат кредит на доверие, примерно, или мислят за някаква друга посока? Какво е определя всъщност победата в днешния ден? Толкова много въпроси сплетохте в един. Кое ще определи победата днес? Наистина, на последно място, трябва да кажем, нали, това ще бъдат програмите. Ще определи тази смесица между високи граждански очаквания и предлагането от политическите партии. Ако трябва да го резюмирам, то звучи така. Гражданите
искаха промяна, ще получат статукво. Няма друг шанс от това. Двете партии, които се борят много активно до последния момент, вероятно ще има неясноти. Двете са еднакво представители на статуквото. Така че има смисъл да погледнем какво все пак, нали, те предлагат в своите програми, защото дори гражданите да не са го прочели, да не са го чули, защото нямаше идеен дебат в тази кампания. Все пак тези програми са факт. Имаш ли въобще програми на всички партии, и то програми, а не просто намерения и някакви така прогнози и желания за евентуално красиво бъдеще, точка по точка какво трябва да се предприеме, защото аз лично само на една-две партии имаше нещо подобно. Няма да ги споменаваме, разбира се. Да, много сте прав в въпроса си. Ако мога да кажа ярки дефицити, примерно една от партиите, ако влезе човек на сайта, вижда програмата от 2009 година. Една от партиите, от двете първи да ги кажем. Абсолютно неуважително отношение. Нали, може по интернет да се намери, но с по-голямо търсене. Нещо, което, пак казвам, е абсолютно недопустимо тогава, когато трябва да се транслират посланията. Имаше, пак казвам, голям дефицит. Това, което влезе в медиите, това, което влезе в устното говорене, до голяма степен бяха именно най-популистските послания. Но ако отвъд това погледнем, нали, аз съм един непоправим оптимист и смятам, че винаги има нещо, което може да се намери позитивно. Неочаквано зад целият този черен пиар има някакви светли пътеки. Те въобще не са магистрали, а са светли пътеки, на които нека да обърне внимание. Една от тях е един отвъд партиен консенсус около електронното правителство. Вече няма да намерите нито една партия, която да ви каже, аз съм против електронното правителство. Ами, трябва да има някакви вече приоритети. За България е по-важно да има електронно правителство, отколкото как доминирано, нали, ляво или дясно правителство ще го направи факт. Нали, това е едно изоставане на България. Една малка страна като Естония успя преди 15 години да се брандира, нали, да създаде един добър имидж за себе си на базата на едно електронно правителство. Ние вече сме закъснели. Електронно правителство. Първи приоритет. Друго, което много по-бавно върви, но също един отвъд партиен консенсус, това е зелената тема. Още, поне още няколко години и поне още два избора, може би ще минат, докато влезе отделна зелена партия. Това е единия парадокс. Но въпросът е в способността, в капацитета на една партия да вкара своята проблематика в публичното и в политическото говорене. И виждаме, че зелената тема също започва нещо, което големите партии, нали, инкорпорират, вмъкват в своите програми. Защото колко са зелените? Отново ще ги преброим. Обаче зелените имат изключително мощна мобилизираща сила. Като нали, едни образовани, ентусиазирани, енергични, компетентни млади хора блокират Орлов мост, значи те постигат това, което искат. Ето ви една втора добра втори новина. Втори приоритет. Нека да продължим с господин Кънев. Позволете ми преди да се спуснем в детайл на така детален преглед или анализ какво точно предлагат партиите, да споменем, че самият факт, че няма популярност на самите идеи на отделните партии, се дължи и на това, че масата от господаватели, които ще вкарат първите четири в парламента, всъщност не се интересуват толкова много от програми, защото те са фокусирани върху това, кой ще реши техните проблеми като личност. И аз, те в голяма степен са персонифицирани така своето желание да някой да им реши проблемите в отделна личност. И по тази причина се сбъдва старата поговорка, че българин не гледа знамето, а знаменосеца. Затова и всъщност беше този целен черен пиар, защото той се конкретизира върху отделна личност. От тук нататък какво значение има, ако примерно една личност за мен е дискредитирана, какво ще им предлага тя? Ако аз знам примерно, че еди кой си абсолютно няма
или самият той няма така капацитета да проведе тези реформи, или няма подкрепата своята партия или след избирателите, за какво ме интересуваме, какво предлага. Това е също сериално хвърляне на прах в очите. От тук нататък, естествено, можем да говорим много. Тук, нали, аз споделям това, което беше казано, е тронното правителство като номер едно. Винаги е било всъщност номер едно, защото от тук нататък би трябвало да се промени целият ландшафт на българската политика, ако наистина имаме електронно управление. Преди да говорим за ключовите за мен реформи като здравеопазването и образованието, които възпроизвеждат човешкия капитал, който знаем, че е в окаяно състояние в България, аз бих споменал, че самото състояние на институциите на нашата държавност са в окаяно състояние. И тук има три аспекта, три пласта този проблем. Първият е избирателната система, начина по който се осъществява представителството в политическата система. И затова имаме такива кризи, защото големи, бих казал, слои от населението не се чувстват представени. И след тези избори пак няма се чувстват представени. На второ място, древният проблем, бих казал, за разграничаването на политическото от административното управление на държавата. Ако политиците не се занимаваха с управлението на ресурсите на държавата, което според мен не е тяхна директна работа, защото трябва да прожат политики, които са насочват тези ресурси, а не да се занимават с директното управление, то тогава и мотивацията за участие в политиката ще се промени изцяло. И няма да имаме тук знайни и незнайни герои, които се опитват се да се докопат. И третия пласт, само да кажа, това е съдебната система. Много важно, защото ако имаме съдебна система на място, както почетахме, която да бъде обратна връзка в системата и да изчиства голям тип лица в тази политическа сцена, които се чувстват определено над закона. Ние го виждаме всеки ден. Само ако проследите последните 10 години, колко скандала са ставали и колко души има наказани и примерно излежаващи присъди. Сега близко до нулата. Желава, може би, да се вмъкне. Да, разбира се, но Християн, понеже очаква и той иска да се включи, а все пак той е бил така, много ваш студент. Християне, има ли според тебе, някои политици говорят сценарии за дестабилизация на българската икономика, от което някой може да спечели? Защото покрай тези СРС-та, покрай тези доноси, ние се връщаме в едно такова говорене на един етап преди 90-та година на масова психоза, който по някакъв начин минира икономическото развитие. Ти вярваш ли в тази теория на конспирацията или по-скоро това е ефект на пиара, на едно говорене на политиците? Сценарии може да има много сценаристи също така, но аз съм противник на масовата психоза, която се случва и съм сигурен, че утре, когато се събудим, без значение кой ще бъде с 2-3% отгоре, над втория или кой пък ще влезе или няма да успее на 1-2%, и банките ще отворят врати, и предприятията, и всичко ще продължи. Ако зависи от политиците по-старому, дай Боже да намерим решението на икономическите проблеми и да накараме средата да се развива. В тази връзка това, което мога да кажа, е, че е много по-важно да, в крайна сметка, да гледаме какво се случва около нас в контекста на изминаващите избори, т.е. какво трябва да се случи, какво предстои в публичната среда. Най-актуална тема в момента, която избягва медийно внимание и обществено такова, това е темата с програмирането на средствата от Европейския съюз. Това нещо се случва в момента. Аз съм участвам в експертната група към оперативната програма за образование и наука и мога да кажа, че ако ние не програмираме по-интелигентно и по-специализирано средствата си, в следващия програмен период не просто ще пропищим от ниската им ефективност, ами в парламента ще има някоя антиевропейска партия. Мога да дам две конкретни решения на проблемите. Едното е, разбира се, разумното програмиране. Мога да дам пример за неразумно такова в момента. Консолидирани средства за образование нямаме. По една програма създаваме басейн, да речем, за плуване в някое училище в Тутракан. По друга програма пък финансираме разкриването на ученическа школа по плуване в съседен град, само че там пък няма басейн. Въобщето такива неща се случиха през този програмен период и разбира се, че няма да има ефективности. И разбира се, че доцент Кръстова ще гледа много песимистично спрямо темата за европарите и за това те доколко могат да бъдат полезни за растежа на икономиката. Да, обаче ако програмираме разумно, а не в, разбира се, за нуждите на администрацията, и ако програмираме интегрирано, аз смятам,
че ще имаме много по-голяма успеваемост. Доказано според изследвания, че европейските средства могат да допринесат за от 1 до 3% увеличение на брутния вътрешен продукт при некорумпирана и реформирана административна среда. Това е много, много сериозна тема относно некорумпирана и нереформирана и реформирана система. Доцент Кръстев, вие да си продължите мисълта от преди много секунди. Много интересен въпрос се повдигна от една Но страна. Но това е друг приоритет, европейските пари. Структурата безспорно на политическата система и от друга мястото на лидерството. Бих искала да подчертая, че политическата система в момента, която ще бъде възпроизведена на тези избори, има много ясна и проста структура. Това са две двойки, ярки опозиции, БСП и ГЕРБ от една страна, ДПС и Атака от друга страна. Значи, структурният елемент в момента е по-определящ, отколкото е лидерския. Преди да достигна до лидерския, искам да кажа, че много силно е желанието на тези партии, първите две на статуквото, да запазят тази структура. Затова в тази предизборна кампания беше вкаран един кол, за който не остава време и във вашето студио, и в много други да се обърне внимание. Това са така наречените, аз ги наричам така, партии в унии. Те със сигурност няма да влязат в парламента. Не успяхме да запомним имената на повечето от тях. Те бяха създадени за това да всмукат един вот, защото протестите създадоха много негативни настроения от една страна, а от друга страна желание на хората да гласуват. Така че този вот трябва, нали, някъде да се всмуче, така че да се неутрализира. То се смуква мъничко тук, мъничко там, но този вот се разпилява. И целта на тези, пак казвам, партии в унии, нали, те дублират някои други, които имат шанс да влязат, въобще много функции, нали, трябва да изпълнят, но основната е да се възпроизведе тази структура. От гледна точка на големия проблем на лидерството, само за секунда да кажа, то все пак играе различна роля в партиите. Нали, ГЕРБ е очевидно лидерска партия, която се крепи на своя лидер. Това не може в никакъв случай да се каже за БСП, която винаги е страдала от дефицит на лидерство. Въпреки че Сергей Станишев все пак излиза с една такава роля, продължаваме само след секунди, защото лидерът в нашето предаване може да се каже, че са рекламите. Така ли, Кузма? Не бих казал, но в някаква степен имат важно значение. Нека видим реклама. Нека да ги видим.